След като работих като детегледачка на бебе на ужасите, бях уволнен поради... Обясни ми причини. Малък жълт дришльок от... Грозник! Да, така да ти се подпали бебешкия задник. И сега трябваше да си търся нова работа. Гледанията в YouTube бяха паднали жестоко и имах нужда, спешна нужда, от свежа кешовица. Защото парите никога не стигат. Не мина много време и във вестника открих обява за работа. За чистач на къща. Хич не го мислих, веднага се срещнах със собственика на къщата. И така, вече от 2 седмици съм чистач в къща. Работата не ми се стори много трудна, просто трябва да чиста с парцала и да изхвърлям буклуците. Една вечер обаче се случи нещо странно и всичко се промени. Тази история започва с телефонно обаждане, което получих в късните часове на нощта. Hey, sorry for calling you so late, but would you mind going by the house and do a quick cleanup? Разбира се. I made a bit of a mess and I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Аха. Okay, thank you. Ай, аз благодаря за обаждането. О, не. Хора, собственика на къщата току-що ми се обади, за да ме извика среднощно да дойда да му почистя къщата, защото той бил направил някаква мизерия. Било много мръсно, а на сутринта щял да има гости. Така че работата ме зове. Знаете, че хорър играта ще бъде страшна, когато започва със среднощно телефонно обаждане, в което ви казват: хей, ела до моята къща в 3 през нощта. Направих малко мизерия, мръсно е. Ела да изчистиш. О, не. Аз вече съм се наакъл. Не мисля, че ще изчиста. По-скоро ще се надрискам в този коридор и ще го направя още по-мръсен и мизерен. Добре, тук се запаля някаква лампа. Така, значи, доколкото разбирам, вече сме в къщата, която трябва да чистим. И нека да ходим... Ето, можем да ходим с WASD. Добре. О! Ху! Ху! Изкарах си акъла за малко. А! Ето ни го мопа! Това е парцала! Това е моя уред на труда! Опа, първата мизерия! Първото петно! Тука, кой се е надрискал тука? Кой? Click to clean. Кликам, мяйде, така. Браво! Преди да продължим напред в тази тайнствена къща на ужасите, е време да ви разкажа всичко. За тайнствения проект, по който аз, Анди, Крис и дизайнерите в Sunday Habit работим през последните 3 месеца. Този таен проект носи името През ключалката. С огромно вълнение искам да ви представя нашата първа приключенска трилогия. За последните 90 дни написахме 3 книги. 3 романа, свързани в едно голямо приключение, което нарекохме През ключалката. Трите книги и светът във всяка една от тях са вдъхновени от трите ни гейминг канала и техните талисмани. Факлата, акулата и бухала. Моята книга е книга първа и се казва Запалването на големия огън. Книга втора е на Анди и е озаглавена В плен на акулите. И книга трета е на Криската и се казва Мъдростта на бухала. В тази приключенска трилогия главният герой си ти. Твоята мисия е да преминеш през 3 различни фантастични светове, да се справиш с изпитанията във всеки един свят и успешно да се завърнеш у дома. Не искам да ви издавам прекалено много от историята, за да ви бъде максимално интересно. Това, което мога да ви споделя обаче, е, че ще се срещнете с трол, говорещи дървета, елфи, еднорог, семейство октоподи, племенно общество от акули, феникс и какви ли още не фантастични създания. Страниците на книгите са изпълнени с невероятни илюстрации, ръчно рисувани от супер талантливите дизайнери на Sunday Habit. Специално благодаря на Васко, Алекс, Нели и Маринела.
за страхотния арт, с който вдъхнаха живот на книгите и накараха историята да оживее върху страниците. От днес официално започва период на предварителни поръчки, като можете да поръчате трилогията ни през сайта на Sunday Heavy. Линк ще има долу в описанието. Периода на приордър ще продължи от днес, 28 октомври до 20 ноември. Всеки поръчал трите ни книги ще получи следните бонуси. Всяка една книга ще бъде лично подписана от нас тримата. Ще има специална картичка с автографи от мен, Анди и Крис, както и мега готин книгоразделител във формата на златен ключ. Трилогията ни през ключалката ще се продава и в бъндъл с чисто нов, брутално готин фентъзи приключенски мърч. С трите стихии – огън, вода и земя, които символизират трите светове в книгите, а всяка природна стихия е изобразена с главни герои от книгите – огнения феникс, мистичния бухал и царя на дълбините – акулата. Поръчайте новите ни три книги още днес през линка долу в описанието. А сега видеото може да продължи. Уу! Защо? Защо трябваше да има светкавица? О, не, хора. Освен, че е тъмно и че е вечер и е три през нощта, навън вали! Има грамотевици! Как тая игра може да стане по-гнусна? О, вижте го този коридор. Тези три лампи. Просто нещо им чувство, че ме подгони по коридора. Моля, вляза от тука. Не, тази врата е блокирана. От какво е блокирана, бе? Оу! Добре, Данка! Данка, успокой се, момче! Това е просто една къща и аз просто трябва да взимам буклуците и да ги фърлям в кофата! И да чиста с парцала! Нищо толкова трудно няма! Добре, нека да натиснаме тап, за да видим какви са ни задачите. Така, ето, вече изчистихме антрето! Изчистихме входа! Какъв прогрес, хора! Аз съм чистач за пример! Да, остана да изчистиме банята, хола, кухнята, коридора. О, не искам да чиста никакви повече коридори. Знам, че в хорър игрите, в коридорите винаги става нещо отвратително. Офис, мастър спалнята и мастър банята. Ами окей, да започваме да чистиме тогава. Толкова се вълнувам. Его, призраци, духове, тълъса ми, тук ли сте? Защото ще ви очистя с парцала ми. Така. Клик to open door. Отваряме. Та мизерия, бе. Къв то мръсен кенев, бе. Има нужда от почистване. Къде трябва да ходя да ги фърлям тия буклуци? Чак в една кофа или тука? Ето и тука мога. Добре. 1, 2, 3, 4. Ха, то кенев направо ще блесне. Това тука мръсно ли е или не? Добре, чакайте сега да изчистиме това кално петно. Сигурен съм, че това въобще не е засъхнала кръв или следи от някакво гнусно чудовище, нали? Мога ли да пусна водата в туалетната? Сигурен съм, че някой тук се е накал. Добре, гледай колко е мръсно, бе! Тук някой си е чистил зъбите и си оставил пастата за зъби. Това не мога ли го изчиста? Хора, дразни ме! Това ме дразни колко е мръсна тази мивка. Вижте каква е гнусна. Добре, мисля, че изчистихме банята. Можем да си ходим, нали? Какво е това перде? О, не! Това е пердето и зад него сигурно има вана! Мога ли да мръдна това перде отзад да няма някаква кърва във вана? Май не. Окей. Мисля, че изчистихме тука. Искам да затворя вратата! Добре, явно не мога да затворя вратата. Здравейте! Абе, собственика на къщата къде е? Мале, каква мизерия! Бе, тука прасета ли живеят, бе? Каква е тази свинщина, бе? Добре, хора, чакайте, почваме едно по едно. Първо искам да видя тази врата дали се отваря. Вратата е заключена и имаме нужда от ключ към офиса. Значи това тук е офиса. Добре, дайте да изчистиме хола. Почвам да чистя. Хайде! Моя най-верен приятел, парцала. Първо ще изчистя всички гнусни петна. Имам чувството, че просто всеки момент от някъде ще излезе някакъв изрод. И аз съм въоръжен с един парцал. Какво мога да направя, за да се защитя и да не умра? Хора, страх ме. Между другото, интересен факт, който забравих да ви спомена. Тази игра е направена
от монтажиста на един от най-известните... Чухте ли то тропане? Аз чух тропане! Така, това, което исках да кажа, е, че играта е направена от един от най-известните... от монтажиста на един от най-известните гейминг ютубъри, а именно ютубъра Markiplier. И неговия монтажист Lixian всъщност е създателя на тази игра. Само да ви кажа, че Markiplier играе супер много хорър игри и вероятно Lixian, неговия монтажист, е направил така, че тая игра да е супер гнусна и гадна. Така че аз очаквам тази игра наистина да бъде страшна. За сега всичко започва много така нормално някак. Си седиме, чистиме някакви петна, събирам някакви тук изфърлени буклуци, бутилки. Но имам чувството, че нещата рязко ще предприемат отвратителен вид. Така, мога ли да събирам по няколко едновременно? Не. Их, значи... Добре... Я да се огледаме, бе, я да се огледаме малко. Каква е тази ябълка? Тази ябълка ми изглежда много съмнително, не знам защо. О, телефон! Мога ли да се обадя на собственика да му кажа, че съм изчистил достатъчно и искам да си ходя. И малко съм се налакал. Добре, я да огледаме. Искам да разбера... Тука... Това петно ли е, бе? Хляб! Много мраза е такива свещници в хорър игри. Буквално имам чувство, че предвещават смърт. Погледнете го тоя хорър свещник, отвратителен е. Добре, тук нищо ли друго не мога да отварям, бе? Само буклуците ли мога да събирам? Искам да хапна малко, малко хляб искам да ям. И искам си измия ръцете. И искам да отворя хладилника и да изям всичко вътре в него. Не ми плащат достатъчно, за да чиста къщи на ужасите. Трябва поне да им изям храната от хладилника. Искам да ползвам и туалетната. Да им е гадно после. Искам да се изакам в туалетната им. Какво е това? Дори не виждам. Това какво е някакъв шкаф ли е, бе? Добре, о! Пропуснал съм! Боже, тия буклуци не те свършват, бе! Аре, бе, тя се препълни кофата с буклуци, бе! Най-ме кефи, че в тая игра дори не може да тичаш. Ако от някъде изникне опасност, аз просто е така ще ходя и вероятно чудовището ще ме изяде. Невероятно. Оле, защо навсякъде има такива отвратителни свещници, които ме карат просто да ми настръхват косите. Добре, мисля, че събрах всичко. Има ли още буклуци? Хора, виждате ли още буклуци някъде? Аз не. Мисля, че трябва да минем през тази врата. Добре, тази врата е отключена. Само искам да съм сигурен, че съм изчистил всичко. Ей, гледайте, бе! Хова направо блесна, бе! Майко, колко е чистичко! Ще бъде голяма срамота, ако сега някое чудовище ме изкорми тук по средата на хола и направи всичко в кръв, нали? Добре, защо чувам постоянно някакво тропане? Отварям вратата на три, не ми пука. Аз съм чистач и ще те очистя, чудовище! Отварям! О, каква е тая призрачна светлина, бе, брат? Някой крие ли се зад вратата? Къде да фърлям? Къде има кофа? О, не, трябва да фърлям тука ли? О, хора, трябва да взимам буклуците от това коридорче, да се обръщам с гръб към коридора, да ги фърлям и да идвам обратно в коридора. Имам чувство, че когато стане време да изчистим и последния буклук, просто сега ще дойда в коридора и ще има някакъв джъмпскер. Казвам ви, аз знам как работят тия хорър игри вече, имам достатъчно опит с хорър игри. Казвам ви, сега като се обърнеме отново и ще стане нещо отвратително. Нищо е. Абе, мен нищо не мога ме изплаши, бе. Аз съм тука ветеран играч на хорър игри, бе. Освен това съм супер топ чистач. Мене такива буклуци като някакви чудовища не мога ме изплашат, бе. Не може, бе. Я да видим колко вече неща сме свършили. Ехе! Ние сме изпълнили повече от половината списък, бе. Остана офиса. Офиса! Ей, това е она врата. Офиса е она врата, която беше заключена. Ама ни трябва ключ. О, ето го ключа! Ето го ключа! Страх ме. А, не чувам! Чувам някакво потропване на дъски. А, взимам ключа! Взимам ключа и... Продължително! Защо искам да си ходя? Не, къде? Хора, страх ме.
страх ме. Не, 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 искам да си ходя. Искам. Може, може. О, не. Защо е толкова тъмно? Защо е толкова тъмно, страх ме? Искам да отключа офиса. Искам да отключа офиса. Искам да затворя вратата. Искам да затворя вратата. Страх ме. Страх ме, ще се налакам. Ще се налакам. О, тук има още един ключ. То този е за... Този е за спалнята. Добре, ще го взема. Имам чувство, че всеки път, когато вземе ключ, това чудовище зомби ли е? Какво беше това, бе? Мале, настръхнал съм. Хора, не знам дали се вижда, обаче буквално ръката ми е настръхнала. Много ме е страх. И защо не мога да затварям вратите? Много ме е страх, че в момента вратата към коридора е отворена и всеки момент мога да влезне този изрод. Не, неща повече да съм чистач, искам да си ходя. Моля ви, моля ви. Защо това нещо ме гледаше така? Просто седеше така. Добре, идвам. Идвам. Хора, току-що получих пратка от Кубети. Отключи вкуса. О, майко, щупих си кръст. Охо, имаме си писмо. Имаме тук готини лилави свитчери. Някаква мистериозна кутия. Хай сега ще видим след малко. От Кубети сме ви приготвили специална изненада. А за да разберете каква е тя, първо трябва да отговорите на няколко загадки, които ще ви помогнат да отгаднете кода, с който да отключите катинара. Вътре в тази кутия има нещо интересно. Първо, съберете цифрите от датата, на която е бил създаден канала Andy Studio. 22 август 2017 година. 22 плюс 8 плюс 2017. Се получава числото 2047. Нека си облека този готин лилав Кубети свитчер и съм сигурен, че той ще ме направи по-умен. Вижте, бе, то вътре има и тетрадка. Да си реша загадката. Гледайте, има и готина Кубети тетрадка. Втората задача, колко жици трябва да се поставят на масата, на която седят майка, баща и всичките им деца, като имат три момчета и всяко момче има по една сестра, значи има една сестра в семейството. Общо имаме 6 души в това семейство. И сега трета стъпка, финална, събираме 2047 плюс 6 души от семейството и става 2053. Ето това е кода 2053. О! Бам! О, да! Чисто нов Кубети вкус с начо чиз. О, сапи на вкус е супер. Уникално. Отивайте още сега и вие да го пробвате. Моля, вземай тия гири. Искам да взема ето тези гири и да му ги строша в главата. О, не, чух го. О, ужас. О, това как ме гледаше от ъгъла на вратата. Изглеждаше толкова спокойно. Отвратите. Не издържам. Не, имам нужда да пия вода малко. Не издържам. Не издържам. О, добре, почивка. Кратка пауза. Почивка. Имам чувство, че изгубих вече достатъчно мозъчни клетки от тази игра. Настръхнал съм. Буквално косъмчетата по ръката ми са настръхнали, е така. Добре, какво стана? Аре бе, офиса не го ли изчистих вече, бе? Мале хора, видяхте ли как се показа от тъгълчето точно като исках да взема бутулка? Добре, ето, чух, че изпълнихме и офиса. Не. Добре, сега като изляза от тук и просто ще го видим някъде, нали? Здрасти. Ехо. Добре, отиваме към спалнята. Какво? Побеше това, бе! Стига с тия светкавици! Ще полудея! Добре. Имам ключ към спалнята, отварям. Мале, мислех, че ще го видим как лежи на леглото и направо ще няма да се гръмна. Добре. Окей, тук изглежда, че е чисто, май няма никой. Почвам да си чистя аз. Съвсем спокойно в този час. Имам чувство, че от някъде ще надникне и ще ме види.
къде има кофа да изхвърлям буклуците? Ето, ето е кофата. Добре. Мисля, първо да изхвърля буклуците и после... Оф, не, просто ще чиста едно по едно. Едно по едно. Едно по едно. Добре, последно... Доколкото разбирам, последното нещо, което ще изчистим е мастър банята, която вероятно е зад Елнаа врата. И какво ще стане? Накрая ще ни законят в банята ли? Какво ще стане? Защо тази игра толкова много ме напряга? О, не ми харесва, не ми харесва тази игра. Не ми харесва, искам да се приключва. Искам да се приключва възможно най-бързо. Искам да се приключва с тази игра, не мога да издържам повече, буквално имам чувство, че ще припадна до края на играта. Хора, това може би е най-страшната игра, която съм играл до сега. Просто до момента няколкото джъмпскера наистина ме накараха да се изплаша. Наистина! В смисъл, бе, са... Може ли да има нещо под леглото? О, не, не, чувам го, доближава се, идва. Тая врата е блокирана. Вратата е блокирана от нещо. О, това е просто сянка, добре, това е просто сянка. Бат, имам чувството, че се обърна следващия път да изхвърля нещо в кофата и то ще седи е тука на футюела. Казвам ви, значи, просто... Не мога. Добре, мисля, че това е последното петно и ще сме изчистили цялата стая. И... Още ли има? Тук има някаква... Обръщам се... Хора, накак се! Добре, изчистихме! Изчистихме спалнята! Какво да правя се? Вратата е блокирана. Мога ли да отместя този шкаф? Какво да направя сега? Тази врата е блокирана, но тази е отворена. Отварям! Какво? Какво се случва, бе? Тука някакъв сатанински ритуал ли са правили, бе? Какви са тия свещи? Коя е тази кръв? Помощ! Тръгвам си! Няма да чиста след... Кой е направил сатанински ритуал? Значи, който е правил сатанински ритуал и тук е призовавал някакви чудовища и кървави такова да си изчисти сам. Няма... Не! Не ми плащате достатъчно, за да чиста сатанински ритуали. Тук е... Добре, ще го изчиста. Още ли трябва? Колко време трябва да чиста тая кръв? Още ли е? 4 пъти трябваше да почиста банята от така... Не. Хора, играта ми казва да си ходя вкъщи. Тръгвай си, бе! Изчисти всичко, нали? Ето, изпълнихме целия списък. Ма си ходиш! Имам чувството обаче, че няма да стигна до входната врата. Защо имам чувството, че няма да стигна до входната врата? Нещо влезе под леглото! Нещо влезе под леглото и го видях! Не. Хора, бягам. Бягам! Дани, бягай към входната врата! Бягай към входната врата и не се обръщай! Просто не се обръщай! Просто бягай! Просто... Защо е толкова тъмно? Бягам! Аз ще си тръгна! Аз ще успея! Аз ще избягам! О, не. Нещо се щупи, някаква ваза се щупи. Какво стана? Не, някой бутна някаква ваза и не бях аз. Нещо ме преследваше и бутна ваза. Не искам. Не, хора, защо трябва да хода да инвестигейт на този шум? Защо? Не искам да разбирам какво е направил този шум, просто искам да си ходя. О, добре, просто за целта на играта, нека да видим какво е направил този шум. Ехо! Кой щупи вас? Стига, това, не, отказвам се. Умрях ли? Добре. Very dead. Умряхме, защото... I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it. Anyways, Idiot! Hope you're good and healthy and alive. Okay, bye. T-
Той е собственик на къщата! Е пален изрод! Току-що се обади по телефона и каза: Ей, между другото, само ти кажа, абе, май не е много добра идея да ходиш в къщата, защото призовах демон. Да, това е което исках да ти кажа. Надявам се да не е късно, надявам се да си жив и здрав. Надявам се да си жив. Ай, чао! Бате, това бяха буквално едни от най-страшните 20 минути в живота ми. Защо трябваше накрая да направя най-глупавото нещо? Буквално постъпих като най-тъпите хора в хорър филмите. Всеки идиот, като чуе такъв шум и отива да го провери. Умните хора просто ще си излязат през вратата и ще си отидат вкъщи. Но не, аз реших да проверя кой е счупил шибаната ваза. Абонирайте се за NeGamers към банката, оставете по един лайк на това видео. А от мен, чао! Thought I met you at the wrong time. Then you caught me on that one night. Girl, I wanna know how this thing get out of my controls. Zip line into your timeline. Hey, that body don't lie. I didn't care for the hype, yeah. But when I saw you tonight, ooh.